Здравейте на всички, аз съм Стан и в днешното видео ще си говорим за срещи, романтични срещи, срещи между различни хора, в различни ситуации, как изпадат. Честно казано, в последно време от така популярни реалити предавания ни се набиват някакви неща и аз нямаше как да не се вдъхновя. Пък и честно казано съм сигурен, че ви се е случвало поне да изпадате в една от всичките ситуации, които ще видите днес. Като първият типаж човек, който ще срещнете на среща, е този, който е нервен и има хора, не знам дали знаете, които имат нервен смях. Тоест, говориш нещо, което може би не е толкова смешно и те почват да се смеят и така се справят с притеснението. Ох, това стола с кърца, аз ни пръцкам. Много неприятно. Да. Няма нищо да кажи, какво прави днес, как мина денят ти? След работа на заболекар. Ма, нещо сериозно или не, е така? Не, да ми види забити. А, профилактичен преглед. Да, какво? Какво ще ми правим? Две дутки имам запълнени. Два корена увеличени. Значи, като бях аз да ми правят е така два корена, да знаеш, и кървища, нещо. Ама то да ти кажа, не беше смешно. Аз не, имам нервен смях. Ти се смееш, ама много ме болеше, аз така. Просто... Надявам се при теб не са да мина така по вода, дето вика. Безпроблемно. Да. Няма нищо да успокои се. Аз се притеснявам малко и се изпотих. Ма защо? Аз моите въпроси е да притеснявам нещо. Не. Тогава, айде на здраве! Здраве! А, и какво? Как е работата? Ти сега в тази същата компания ли си? Аз познавам хора, които имат такъв нервен смях и ми е много странно, когато говорим и те започват да се смеят на всяко едно нещо, което всъщност не е толкова смешно. И аз не знам как да реагирам. Кажете ми в коментарите дали на вас ви се е случвало да имате такъв нервен изблик на смях. Тя следва по-скоро ситуацията, в която се срещаш с някой, с който си се запознал в интернет и за първи път предстои да го видиш на живо. И по някакъв път искам да ви кажа, че мога да има големи изненади. Здрасти. Моля. Ти ли си Гурамиташка? Пак Гурамиташка, казвам се руска. Приятно ми е. На мен не ми е. Ами аз... И целият този разговор е малко жалък. Ами аз, защото тук чакам момичето на среща и... На среща с мен. И ти си помисли, че имаш среща с мен ли, без айперче? Ами вие седнахте на моята пейка. О, Боже, Господи, колко прост народ има. 12 seconds later. Купани ми жена една светкарница да ме викни бе. Като нормална жена да отида да си тура тавата там. Ще ме викат по пейки. Извинявай, ти ли си Гурамиташка? Да, съм бе. Един си фен, един си купувал на кибрид. Ма има на игра, хиперпамет, ма има пойни клипови синтер. От кибридите-та, знам. Да. Еми... Ма ни си мясаш със снимките, да ти кажа. Е, що бе? Еми, по-различна си. Те ми викаха тогава, Гури, грозни ти бе. Дай да ти сложи малко фотошоп. Викам, слагайте, ако не е нещо по-красиво да стане. Да. И така, ама не дема закача, защото сега съм тук на една среща, бе, един ма от интернета викна, вика горе, тук съм на една пейка, отзад има една слива, един бор и аз съм един мъж с къдрава коса, черна тениска, бял надпис и клин. Викам, къв клин, бе, ти мъж си, че клинови ще носиш, да, толкова. Мани, мани. Мани, бе. Мани, аз много ни подбирам да ти кажа, защото... Виднъж ще живее и деца вика... Ей, ми дано бързо да ти дойде срещата и весело, нали, изкарване. Ей, ми, да. И умната, умната. Кой го знае какъв измикяр ще е, ми. Ако си мисля, че го чакам цял ден. 3:28 AM. То ни дойде, бе, бачата пак. Значи, то в днешно време искам да ви кажа, че тия програми по-добре да създадат един голям такъв симулатор, да бъдем един Sims и да излизат отвън аватари, които да обикалят, не ние. Знаете ли колко по-комфортно ще ни е? Аз за момент го обмислих. Следващия типаж човек е този, който на срещата си казваше, това е най-топлия любящ човек, с който съм готов е така веднага да свия едно семейно гнездо, докато нещо се случва и всичко отива на кино. Е така. Извинявайте, може ли едно късо кафенце за мен, а за дамата? Сок, спиролина, зелен чай, зелен бъс, мача и зеленка. Едно зелено сокче за да. Дездемана.
Много съм впечатлен да ти кажа от тебе. Що ти да ни чети без сярала скандална, но истинска? Еми, почти съм го довършила, ама прави ми впечатление, че тук идват фенове, много идват, фенове. Те са върволица от всякъде. И ти толкова земно се държиш с тях. Много. С значи, благодарност. Да, аз съм го казала в, глава, в една глава от книгата, че съм много, нали, скъп, баджак до баджак с тях. Просто си мила. Да, да, мила съм. А можеш да се направиш да се надуеш. Да, еми... И виж колко си скромна, едно сокче си поръча. И то гъз знае, две знае 200. Какво ти кажа? Пък и освен това са ми викали, че скромността краси човека и те ми казват, дезди, много си красива, искаме да бъдем като тебе. И аз се съм се чудил от дедва, това ма е то, явно от скромността. Наистина си просто много скромна. Да. Благодарим ви много. Чакай малко, ма. Къв този сок? Кво ми го сервираш като на някаква селянка? Къде ми е сламката? Тук цялото ми червило ще иде по чашата. Кво ма гледаш като трактор в... Извинявайте, може ли една сламка да... Мъно целянки. И какво викаш за мене? Че съм скромна. И много мила. И една друга личност, която много трябва да внимавате, ако отидете на среща, това е то много търсене или търсената, на която постоянно мига телефона, свети, някой звъни, получава SMS, пишете в месенджера и телефона винаги е в ръката. Аз по принцип съм стеснителна дама, която не излиза често на срещи, но сега съм готова да се впусна в тази авантюра, нали? Това е чудесна новина. Да. Да се опознаем тогава. Добре, давай. Какви сте интересите? Ролекс. Ролекс, само това ли? Гучи, Шинел, Версаче, Витон, Прада. А, какво работиш? Донатан. Тързе съм оправен заплатите. А ти? Какво бачкаш? Ами, всъщност това, което правя е... Ох, извинявай, мога ли да дигна? Много се стеснявам, по принцип не го правя това. Да бе, няма проблем. Майко, да, на среща съм. Как позна, бе? Да, с мъж. Майко, може да съм на 40 години, но и аз имам нужда. Имам нужда някой ласка романтично да прокара нежно пръсти през ръцете ми. И... Кво ще еде гането ми? Ще еде? Кво си направи, бе? И от твоя гадния боб. Да, гаден е, пърди детето. И аз пърдея една вечер. Ужа, майко, моля се, защото съм с мъж сега. Айде, ужас. Ще извиняваш, нали? Няма проблем, те майките понякога могат да бъдат много да, досадни. Да, колко пари, какво изкарваш? Давай, казвай ми вече. Колко или какво работ? Чакай, извинявай, много сте сега, може ли да дигна? Дигна. Казвай, що ще спре да звъни. Бобе! Да бе, мила, да. Еми, тук съм насрещена ли с това момчето от интернета. Да, хубав е, хубав е. Ми, русичък такъв един. И не мога да го снимам да се извърта главата така сега. То е... Чакай малко. Мога ли да те снимам да те пратя на най-добрата ми приятелка Бубето? Да... Тя ще отново се попадам на бокуци и момичето се вълнува. Бубе, пратих ти го. Е, да, той е. Е, ти кой очакваше сега? One land only. Моля се, сега не мога, имаме контакт с него. Не е такъв контакт, после, айде. Извинявай много, за какво си говорихме? Забравих. Има една приказка, кой не подбира, при много се спира. Не знам дали има приказка, сега го измислих, защото за една друга съседка, ма тя е много гадна. И да, както и да е. Сега следва една тъпата среща, която съм сигурен, че всеки един човек поне веднъж е преживявал или му предстои да преживее. И това е когато срещаш един човек, с който съзнаваш, че няма абсолютно нищо с какво да си говорите и се чуеш как да мине това време по-бързо. Или пък осъзнаваш, че сте на една чистота еднакво прости и си говорите за някакви супер банални неща. Здравей, Деса! Здравей, Митко! Много ти благодаря, че реши да излезеш на романтична среща с мен. Удоволствието изцяло мое. Така, много искам да се опознаем и да си станем по-близки. Okay. Добре. Ти как си с братя, сестри? Ами, ние сме три сестри в нашето семейство, така, като аз съм средната. Така. Това е? Така. Значи най-вероятно имаш по-голяма и по-малка сестра. Как позна направо, не знам. Ами защото като си средната и има 50 на 50 и на лучка. Винаги съм искала да имам умен мъж до себе си, така че си на път да сбъднеш мечтата ми. Много мило. А ти, кажи ми, имаш ли братя, сестри? Ние сме точно като теб, само че сме три момчета. Трима братя. Като сериала
Трима братя, три сестри. Вие сте трима братя, ние сме три сестри. За съжаление не те разбирам, не съм го гледал този сериал, но нека да сменим темата, защото... Чудя се, кой ли е любимият ти цвят? Не е толкова трудно да познаеш. Синьо. Розово. Не бих познал, но имам нещо за теб. Какво? Деса, ще приемеш ли тази роза? С голямо удоволствие. Цяла вечер си я чаках. Много сладко. Значи искам да ви кажа, че от това видео имам материал за още едно и имам готови сцени, така че кажете ми дали искате просто да го направя, да го видите долу в коментарите. Аз надявам видеото да ви е разсмяло поне толкова, колкото нас, когато го снимахме, защото то беше страшна работа. От тук може да гледате последните две видеа, от тук да се абонирате за канала ми, от тук да си поръчате настолната ми игра Кипер Памет. И това беше всичко. Ай, чао!